След 2 години работа, през 2012-та, е завършено изграждането на трансграничен път между българското село Кайнържа, центъра на община, и румънското село Липница. По проект има гранично пропускателен пункт на румънска територия, който също е готов. Инвестираха се доста пари, които, нали, до сега никой не се е възползвал от тях, защото така граница все още не е заработила. За себе си нямам обяснение, тъй като нищо не зависи от мен. Защо наистина не се отваря границата и какви са проблемите? Може би други хора трябва да дадат подобни обяснения. Очакванията бяха по новия път да преминават туристи, както и местни земеделци да продават продукцията си на румънския пазар, и с това общината малко да живне. Божедар Боев има изба за вино и един от малкото предприемачи в този район с голяма безработица и емигриращо население. Международен път, като мине през селото, съответно ще се развият нещата. Може да се направи тържище, всичко може да се направи с тези на тръгне пътя. Когато има път отворен, надяваме се всичко да тръгне. Тъй като всички тия хора щяха да преминават през Кайнържа, преминавайки от Добрич, от Варна, които пътуват за Констанца и за Румъния, влизайки през нашата община и излизайки, все така нещо ще да остава и за нас. Но така и не се случват нещата и всички хора са в очакване. Според областния управител на Силистра, всичко в Добруджа се е случвало бавно през годините, но е оптимист за новата връзка. Но аз смятам, че времето ще покаже, че това е един необходим транспортен коридор, бих казал, една необходима отвореност на България към света все пак. Тъй като никой не се наема да каже кога бариерата ще бъде махната и пътят ще заработи, кметовете на Кайнържа и Липница са решили тези дни да изпратят специално писмо с въпроси до Регионалното министерство на Румъния, водещ партньор по проекта.